Хай! Здравейте и добре дошли в още един влог. Днес снимам с камера! Така че ще се радвам да ми напишете в коментарите, да следите през видеото, дали качеството ви харесва повече от това на предишните влогове, дали е по-лошо. Въобще ще се радвам да чуя вашето мнение в коментарите. Днес съм на едно събитие, което е много нетипично. Отварят нов Starbucks в центъра на Съборна някъде, не съм сигурна и аз точно къде. Но с Ивана ще ходим, всъщност ще отида там благодарение на Ивана. Така че, thank you, girl! Ще се срещна с нея и ще отидем да видим как ще изглежда новия Starbucks, да видим събитието, дали ще бъде готино, нямам търпение. А сега първо ще закуся, ще си намеря подходяща чанта за туалета и тогава тръгваме. Започвам деня си с любимата ми закуска напоследък. Това е мюсли, към което прибавям една нектарина и може да ви звучи странно, но е много-много вкусно. И разбира се, 3-1 в каква чаша? Точно така. Може би сте видяли в Инстаграм, но исках да ви покажа и на вас. Кубанита се щупи. В багажа ми, като пътувахме за Банско, се щупи. И сега ще ходя да търся в центъра някъде, дали я има под другериите. Май нямам напълно подходяща чанта, така че да тръгваме, за да не закъснем за срещата с Ивана. Искам да ви кажа, че с Ивана не сме се виждали от Белград. Още пишем си всеки ден, но не сме се виждали от тогава. И двете с Мариета много ми липсват. Сега си пиша с Алис от Мамазел Ая, с която също бяхме в Белград. И много се надявам и тя да дойде сега на това събитие. Не знам дали ще бъде. Но ако дойде, ще е супер! Reunited and it feels so good. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. За най-тържествения момент днес. Прибрах се, навън е супер топло, не искам да ви обяснявам колко е топло, нямам нищо против обаче, защото имам чувството, че вече лятото си отива, остава само август и вече септември си го считам като есен. Много хубаво си прекарахме на събитието, беше супер готино, най-вече, че се видяхме с момичетата отново. Подаръка ни също беше много готин. Тази чаша! Много обичам чашите на Starbucks, защото всъщност задържат топлината и напитката си остава все така хубава, както в началото, до самия ти край. Много обичам техните чаши и затова имам няколко. Исках да ви покажа туалета, с който съм, защото според мен е много готин. И слънчевите очила, които са супер различни и готини, но ги нося само като аксесуар на главата, защото все пак нямах никаква защита. И очилата, и роклята са от Shein и супер много ми харесват и получих доста комплименти за тях. Долу в описанието ще оставя линк за тях, но има и още нещо. Вижте този кълъв за телефон! So cute, нали? Поне според мен е супер сладък, аз много харесвам този принт в момента и имам доста неща, като се замисля, мислех, че нямам,
но съм си поръчала доста неща в този принт. Тази блузка пък, с която съм, е от Ромуи и е много готина, въпреки че е толкова къса, мисля, че може да се носи с панталонки с висока талия и да стои сладко, ако не ще я нося на плажа. Но повечето неща ги има и в двата сайта, и в Shein, и в Ромуи, така че мога да ви посъветвам да проверявате, ако сте си харесали нещо и на двата сайта, защото понякога цените са различни и на единия сайт е доста по-евтин от на другия. Така че, ако нещо сте си харесали, можете да проверите и на двата сайта. Сега ще ви покажа и следващите две неща. Ето това са те. Този бански и кълъв за телефон са от Ромуи. Банския е доста плътен, но е много сладък. А кълъфа, много исках да си разнообразя кълъфите за телефон, затова си поръчах цели два този път. Този е много сладък също. Какво правите тук? Не съм тук за да ям, а да си взема новата маска. Ходих до Лъж в Сердика център и се оказа, че съм и фенове и се здобих с тази супер готина свежа маска, която трябва да се държи в хладилника, затова я взех оттам. Изглежда като мус, след малко ще отворя и ще ви я покажа. Тя е подмладяваща, не мисля, че още имам нужда от подмладяване, но пък в нея има лимонов сок и мисля, че това ще има brightening ефект. Ефект на кожата ми. Слага се на лицето или на тялото за 10-15 минути и след това се отмива. Ето така изглежда отвътре, като някакъв мус, който е много вкусен, но не е за ядене, за съжаление. Много ме яд за последното ми видео, това, което качих в понеделник, защото деня, в който имах възможност да снимам, беше един единствен и той беше мрачен, за съжаление. И кадрите не са се получили толкова добре, затова всъщност напоследък не снимам толкова често видеа с грим, защото самото заснемане ми е много трудно, трябва перфектна светлина, трябва да имаш умения, поне според мен, или трябва да са малко повече от моите умения за работа с техника и агли, и въобще доста по-сложно се снимат тези видеа. За момента много се наслаждавам на влоговете, надявам се, че и вие. Но просто исках да кача видео с грим, защото самата колекция, последните неща, които ви показвах, страшно много ми харесаха и бяха много летни, реших да ви ги покажа. Все още не съм открила откъде мога да си купя отново кубанита, хайлайтера на Essence. Много искам отново да го имам, защото този, за съжаление, е непоправим, просто е на прашинки, няма как да се поправи. Също и мерило ми Луминайзера ми така. Се опитах да я поправя, но тя продължава да хвърчи. Хайлайтерите са много трудни за поправяне. Друго нещо, което исках да ви кажа, е, че обмислям да сменя целият облик на блога си. Наскоро го бях направила, но нещо се повреди с него. Не знам какво стана. И сега изглежда ужасно, така че моля ви не ходете и не го гледайте сега. Съвсем скоро ще го обновя, защото там ще има интересни блог постове. Ще започна да качвам по-често и там. Знам, че все го казвам, но не ми остава време за нищо, не знам как е възможно това нещо, но и с тези пътувания и въобще напоследък имам доста ангажименти. Но мисля, че от следващата седмица вече ще си влеза в ритъм и ще започна отново да си качвам в нормално време. Знаете, че напоследък видеята се забавяха и не ги качвах точно в 10 часа. Даже мисля, че и следващото видео, което ще е в понеделник, мога от сега да ви предупредя, че не е сигурно, че ще бъде качено в 10 часа. Има вероятност да го кача и малко по-късно, защото не знам днес дали ще успея да го довърша. Доста трудоемко видео е, но ще дам всичко от себе си. В деня, който вие гледате това видео, всъщност ние ще бъдем на Тасос. Там ще снимам нещо като влог, няма да е традиционният влог, предполагам. Всъщност не съм обмислила всичко. Ох, предстоят толкова много неща и нямам търпение да ги видите. Надявам се, че сте се забавлявали и с този влог и ви е харесал. Ако е така, можете да го харесате. Ето тук можете да се абонирате за канала ми, а ето тук да гледате моето предишно видео. Това е от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!